си разделиха на 5. Ами да. Един португал си го разделиха на 5. Ама когато беше претурпано тония ден всичко, не, а моята племеничка. Дойде малко, но обича само да отваря и аз вече ги разхвърлям толкова да правя, не да ги правя нещо. Правя си там сокове, такива работи. И аз само. Да. И викам, ками аз не те потърсих с това такова. Знам, вярвам ти на нея, всичко. И отрова да ми даде пак ще ги разбираш ли? Няма как да с нея сме имали такива трудни моменти в ученическите години, че Да. и в най-тежките моменти тя е силовичка била и когато си изгубих и баща и брат и така нататък. Няма как да не. И викам, не те потърсих тази вярна точка, защото ти викам тия неща, които те предлагаш, аз повече си мисля, че са за деца, нали така? Тя повече за Еленка говори така. Викам, аз сега търсих за мен и казвам какъв и тя вика и се вика хубаво да споръчаш, вика това, но като го нямаш, вика тия пари, аз действително тогава нямах. Това без работа. Как да даш парите, които взех с спестявания, които ми бяха за пътя за навър си направи. Викам, ще взема оттам, викам и после, викам, ще ги връщам, нека се замара пак. И викам, искам да отида, защото знам, че това е начин аз да, когато контактувам с такива хора и влеза в срещите, да, аз се чувствам много. Аз се чувствам различна. И всичко това негативното, като ида до магазина, обясня на няколко жени или те сами почнат да какво правя по цял ден и аз като кажа, че учи, влизам срещи и така нататък. И се занимава с мрежов маркетинг. Да, и каква съм аз и откъде е това нещо? И аз, нали, казвам, аз не съм никоя, но викам, влезте в видеята ми, викам или просто запишете, викам в Google за доктор Найденов, викам и доктор Данилов и така нататък, Мира Рус, всичките ги знаят. Викам, влезте, викам, на мен не вярвайте, аз съм от вчера там, викам доктор Найденов, викам, много, викам преди мен, сигурно викам, не съм се родила. И аз като влеза тук и като се пусна сутрин на това и като ми е кеф, като се зареждам и си правя видеа снимки, това качвам. С лекота. Ми това е, значи това е твоето, ти се чувстваш в твоите води. Намираш себе си там. И ама това още на първата седмица аз усетих обучение, не само с крамките, а и като цяло обучих вече няма. Не, това е. Имах много нередовен цикъл, прескачаше има месеци по 2 пъти, не е само пред пролетта или лятото. Беше много болен цикъл. Сега не го усещам, че се случва. Аз съм пила хиляди неща. Пила съм аулин си съсипах червата, затова сега съм с изтънали черва заради аулин. Айде пробиотиците, ще се оправят и те. Виждаш колко добре си Добре си се насочила да си ги вземеш трепвати. И заради това искам да помогна на повече хора. Да не стигат до операция, защото ето сега на една майка тук, детето иска да се го оперира от трета сливица. Аз си казвам, че грешка ще направи. Ще направи. Само ще запълни поръчки на гушката на някой доктор. Тя ще израсне третата сливица, когато е кръвна. Точно така. Израстват след време. И я кажете за сливиците, кое е подходящо от тези продукти? Антиоксидант. Така. Масните киселини. Така. Капки фати, дето аз им ги казвам. Да, вълшебните капки. Така. Коластра двойна доза. Така. Браво на моите ученички! Страхотни сте! Добре. Всъщност те по всяко време са ни нужни. Те не са ни излишни за всякакъв проблем. Да. Ами това е, скъпи приятели. Направихме ви съпричастни от днешната ни среща. Ами това е. Очакваме повече хора да се включат в нашия екип на Aquasource, защото ние сме мини човечета. Си готова. Хайде. Очакваме все повече хора да се присъединят в нашия екип към Aquasource, защото ние сме мини човечета и очакваме нашето семейство към Aquasource да се разрасне. Ако имаш любопитство и интерес, пиши ни и ни потърси. И ние ще ти кажем как можеш да станеш част от нашия екип, как можеш да направиш големите пари, да караш новите коли и най-вече да си здрав и да се чувстваш супер силен. Защото здравето без лекарство е възможно само с Aquasource. Браво, страхотно. Ами тя каза всичко, което трябваше да каже. Ние сме човеци с голямо чест, с много добри сърце. Искаме да раздадем добрата енергия и качествената храна и с хубавите ни водорасли, които доктор Найденов може да разкаже повече от нас. Абсолютно. Това е, скъпи приятели. Аз вече не мога да се дореда от моите 2 бъдещи директорки. Дай Боже да се случи това скоро и да усетят те какво е емоцията, да те направи директор в Aquasource и дай Боже нагоре. Да помагаме на повече хора. Това е най-важното. До скоро! Чао!